Чавдар – перлата на Средногорието. На 60 км от столицата, отклонение от подбалканския път, рехабилитирано по европейски проект, води към най-малката по население община в Република България – Чавдар. Приближите ли пък самото селище, изключително приятно впечатление ще ви направят обновените улици, прекрасният площад, красивата административна сграда на местната власт, училището, единствено в Средногорието с 2 спортни площадки с изкуствено покритие. Жителите му се гордеят, че в категорията на тяхната община на глава от населението имат най-много усвоени средства по програми на Европейския съюз. За всичко това и за модерния си облик, още през 2012 година общината бе удостоена със специалната награда в националния конкурс Евросело – сърцето на България. И с друго е забележително село Чавдар. В неговото землище е локализирана и изследвана една от най-старите култури у нас – неолитна селищна могила, развита върху 4000 квадратни метра, около 5260 години преди Христа. Днес, с възстановка на праисторическо селище от 5 къщички, с възможности за пренощуване, както го е правил неолитният човек, с пещ и работилница за керамични изделия и кремъчни оръдия на труда, с музей, събрал артефакти от преди повече от 7000-летия, с параклиса Света Петка и едноименния развлекателен комплекс, археологически парк Тополница привлича туристи и почитатели на родното минало и традиции от близо и далеч. Красивата природа, богатството на води, зеленина, плодородни земи и обширни пасища по склоновете на същинска Средна гора са привличали заселници и през следващите исторически времена. Пак тук е намерен рядко срещания у нас при археологически проучвания келтски меч, както и артефакти от римската и византийската епоха, паметници на строителната култура на нашите предци от времето на средновековната българска държава. Днешното село е наследник и на старото Марково, в което, според едно предание, в началото на 13 век поп Добрейшо е изписал част от запазено до наши дни Евангелие. С територия малко повече от 73 квадратни километра, община Чавдар заема южната централна част на Златишко-Пирдопската котловина, а землището й се пресича на 2 половини от една от най-дългите реки у нас – Тополница. В прилежащата на общината част от Средна гора са двата върха Братия и Сакарджа, от които се откриват прекрасни гледки към цялата котловина, към ридовете Гълъбец и Козница, дори към старопланинския първенец Връх Ботев и Калоферския Балкан, към Витоша, Рила и Родопите. Не случайно те са впечатлили преди повече от 130 години известния историк и българист академик Константин Иречек при пътуванията му из България. Малко познати на съвременниците ни са природните феномени в общината – казаните, каскада от водопади, скални образования и въртопи в поречието на река Беререй, до които се стига по 2 пътя – през местността Генчовата сая или по течението на реката. От ранна пролет до късна есен, благодарение на хилядите водни капки, които падащата от високо вода разпръсква на всички страни, наоколо е свежо, отморяващо зелено и приятно разхлаждащо през горещите летни месеци.
За почитателите на традиционния туризъм, уют и почивка предлагат и двете хижи – Братия и Сакарджа, които са собственост на община Чавдар. Изградени преди години от ловното дружество, обновени и изцяло ремонтирани със средства на общината. Посещават се от планинари от цялата страна. Заедно с туристите, на почет и уважение в селото се радват и членовете на ловно-рибарската дружинка. Тя е една от най-старите в района и разполага с 5000 хектара ловни полета. В добре поддържаните територии с хранилки и заслони влиза районът на някогашния ловен резерват, богат на рядко срещани вече по нашите гори представители на дивеча – елени и сърни, глигани, диви прасета, катерици и всички представители на дребните хищници, като се започне от белката и златката, та до дивата котка и лисицата. За повече от 6 века съществуване на сегашното си място, село Чавдар има трайно и важно присъствие в миналото на този край. От 15 век, почти до самия край на 19 век, в историческата картография на страната, то е познато под името Коланларе, производно от османотурските думи колан и коланлар, означаващи кон или човек, който се занимава с отглеждане на тези красиви и благородни животни, особено почитани и неизменни участници в традиционния народен бит и култура още от Кубратова България. Преименувано през 1899 г. на Радославово, по името на водача на либералната партия в онези години, доктор Васил Радославов, през 1946 г. селото придобива днешното Чавдар. В етимологията му са вплетени преданията за закрилника на онеправданите българи през Възраждането Чавдар войвода, възпят и в стиховете на поета-революционер Христо Ботев. Името на селото се свързва и с турската дума чавдар за зърнената култура ръж, която се превежда още като храбър, смел, безстрашен, но и като рус светъл човек. Символиката не е случайна, защото община Чавдар е единствената в района на Средногорието, в землището на която няма и квадратен метър пустееща земя. Всички площи се обработват от двете местни земеделски кооперации. Съхранени и развити във времето стопанства, независимо от превратностите на прехода, за които отглеждането на зърнени култури е един от приоритетите. И пожътва през лятото, полята му се обагрят в златния цвят на наедрелите класове на пшениците. Най-ранните сведения за християнско население в селото са от края на 17 век, а през 1875 г., по данни на Българската екзархия, в 54 къщи тук живеят 69 домакинства или около 330-350 българи. С годините техният брой нараства, като се заселват семейства от съседните селища Петрич, Мухово, Поибрене, дори от югозападните български земи Добърско, Годлево, Долно Драглище. И към началото на 20 век жителите са 1881, а в 1934 г. стигат до 2148 души. В следващите десетилетия обаче се налага трайната тенденция на постепенно намаляване на броя на населението и в момента в селото постоянните жители са 1280. Обособяването на община Чавдар в самостоятелна териториално-административна единица открива пред нейните ръководители и население широки възможности за надграждане на постигнатото през годините. И ако някога селото бе определяно като житницата на региона, то днес с основание за него се говори като за перлата на Средногорието. Знаещи, търсещи и можещи, въоръжени с амбиция да превърнат село Чавдар в еталон и пример за съвременно, модерно и напълно урбанизирано българско селище, кметът, общинската администрация и общинските съветници обединяват силите си в постигане на каузата – да дадат всичко онова на своите избиратели, което те заслужават като европейски граждани. С всяка измината година и всеки мандат успехите се увеличават, а спечелените и реализирани проекти говорят,
че поставената цел е все по-близо. Плодородните черноземи, почти равнинният характер на землището на Чавдар, благоприятният климат, богатата на дървесина Средна гора, великолепните природни дадености определят развитието на стопанския живот в селото и са ключът към неговия просперитет сега и в бъдеще. Освен земеделието, в икономиката на общината все повече трайно се вписват дърводобивът и културно-историческият туризъм. Освен за инфраструктурата на селището, сериозни са инвестициите и в подобряване на мрежата от горски пътища за по-лесен достъп до високопланинските територии, без да се нарушава прилежащата среда и местообитанията на птици и животни. Силата на общината е не толкова в подкрепата на държавата, колкото в отличното и ползотворно партньорство с големите компании, развиващи дейност в района – Елаците Мед и Dundee Precious Metals Челопеч. И ако трябва да се посочи пример у нас за измеренията на връзката между бизнеса и местните общности, то това е Чавдар. Десетки са осъществените съвместни начинания и на практика няма област в съвременното развитие на селото, в което те да не са намерили своето проявление. С тяхната подкрепа и съдействие се реализират не само важни за местната власт проекти, но и се работи активно, целенасочено и постоянно за надграждане на образованието и културата в общината. Помага се на възрастните хора и децата. Създаването и развитието на читалище Надежда е израз на осъзнатия стремеж на жителите на селото за продължаване на българските традиции в областта на духовността, наследени от годините на българското възраждане. Творческите състави на читалище Надежда са няколко. Женски народен хор Китка, група за стари шлагери и детски и младежки танцов състав Средногорско веселие. От няколко години на сцената на комплекса се организират певческите фестивали "Да запеем заедно песните на Средногорието" и "Стара градска песен". Не са забравени нуждите и удобствата за репетиции и подготовка на творческите състави, както и комфортът на зрителите, радващи се на техния талант, умения и изяви. Направеното в Чавдар е впечатляващо. Още на входа на селото привлича погледа на външния посетител прекрасният парк. Централният площад е невероятно красиво съчетание от арки, мостчета и подходи в старинен стил, с ефектни и чудесно развити водни атракции и площи, пространства за разходка и кътове за отмора, в средата на които се откроява белокаменният войн, паметникът на загиналите жители на селото в борбите за национално обединение и израз на признателността на поколенията към героите. Община Чавдар продължава да строи и гради. Предстоят нови предизвикателства и още реализирани проекти. На дневен ред е продължаване развитието на развлекателно-увеселителния комплекс Параклиса, край малкия, в елинистичен стил и български строителни традиции храм на Света Петка. Ще има терени и площадки за практикуване на различни видове спорт, възможности за развлечения, ще предлага хотелски услуги, екотуризъм и досег с девствената природа на Средна гора. За жителите и гостите традиционни станаха празници като коледуване,
лазаруване, Великден, откриване и закриване на жътвата, празник на плодородието, като един от най-важните и колоритни е празникът на общината. Повода е на лице. След той, за да празнуваш, трябва да имаш самочувствие. Последните години община Чавдар непрекъснато се променя. И то се променя в добрия смисъл на думата. Тя става все по-красива и по-удобна за живеене. И ако някой все още се пита защо избрахме да рекламираме и популяризираме община Чавдар, то нека да отдели част от своето свободно време и лично да се увери в това, което ви разказахме. Сигурни сме, че ще ни благодари за избраната дестинация и пак ще се върне тук, в перлата на Средногорието.